Здравейте на всички! Продължавам с второто видео за моята сага, но няма да изпадам в подробности, тъй като видеоклиповете трябва да бъдат там до 3 минути заради те социални мрежи, нещо е такова. Сега, след Велико Търново ходих пак при личен лекар, ходих по други частни кабинети, пък по онколози, пък по хематолози, по прегледи. Нали, всеки казва, не знам какво трябва да стане, може би да влезеш в болница за биопсия, за изследвания и т.н. Стигнахме до Плевен, до една болница. Приеха ме в болницата, направиха ми кръвни изследвания, направихме скенер. Знам си какво, дупчиха, цедиха. Никаква диагноза, нищо не сложиха. Видяха, че има течност, видяха, че има подути лимфни възли. Изписаха ме, казаха, че ще се консултират докторите и ще ми се обадят, нали, с как ще продължим, какво ще правиме. Тъй никой не се обади, аз ходих до там, молих се, питах, нищо не стана. Приключихме и с Плевен. Оттам насетне аз продължавах да се събирам течност между органите, продължавах да се надувам, да намалям яденето. Оттам няма на къде, насам натам тръгнахме за София. Пак казвам, обяснявам набързо и накратко и без да споменавам имена на болници и на доктори. Който иска, лично мога да му кажа, да му предоставя и документи и всичко, от всякъде. Стигнахме до София. Единственото място от болниците, които минахме, единствено в една болница се съгласиха да ми направят биопсия, тъй като вече бях събрал много течност, много асцит имах между органите. Вече се бях надул ужасно много. Единствено в една болница се съгласиха да ми направят биопсия и да източим асцита.